чуете, вие сте с Healthy Morning по единствената здравна телевизия, Code Health TV. Здравейте и от мен. Темата в следващите минути – туризъм по време на пандемия. Има ли зимен сезон? И какви са загубите за хотелиерите и ресторантьорите до сега? Това ще си говорим с Константин Занков от Института за оценки и анализи в туризма. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добро утро. Може ли вече да се направи такъв разчет или е твърде рано за окончателни проценти, за окончателен дял на загубите, господин Занков? Ами не може все още, тъй като така ситуацията е толкова динамична, че всеки ден се изменя и става нещо различно. Загубите са огромни. Със сигурност, нали, можем да кажем, че само съответно за момента, примерно броя на пътуващите, нали, към чужбина и съответно в България намалява с повече от 90%. В някои случаи, съответно, дори имаме месеци, които 95% спадове, няма организиран туризъм почти, няма чартъри към България, така че загубите са огромни. Това от всички дестинации към България. В някои месеци 95% спад. Да, в сравнение спад с кога? С миналата година? В сравнение с 2019. В смисъл, общо взето, ние за да достигнем нивата на 2019, ще отнеме 2-3 години, за да можем да се върнем към това, което беше преди. Това е една доста песимистична прогноза. Можете ли да кажете, че това е най-слабият сезон? Реалистична, да. Нали не толкова песимистична. Тя действително такава е ситуацията. Тази криза обхваща здравето, свободата на хората, финансите. Хората се притесняват да пътуват, да не говорим на чужди така дестинации. Общо взето, със сигурност това ни е най-слабия сезон, който ще бележим. И метеорологичното условие ни помага това да се случи, говорейки за стандартните ски курорти. Определено това, на което разчитаме, са българите като туристи и същевременно съседните държави, като Турция, Гърция, Сърбия, то Гърция в момента дори не толкова, Македония и така нататък. Така че тенденцията, това, което виждаме, е виждаме пътуващи на близки дестинации със собствен транспорт основно. Какъв е процентът, имате ли такава информация, на резервираните или направени пътувания към момента? Ми нямаме такава информация, тъй като тя трудно може да се... да се изчисли процент на база какво? На база пътуващи от миналата година, на база брой от населението. Като цяло пътуванията са малко, то се вижда. Може да се каже, че така, това е най-слабия зимен сезон от последните години. Но как стоят на практика нещата? Работят ли хотелите в зимните курорти? На колко процента? Ресторантите въобще? Имате ли такава информация? Голяма част от хотелите работят, опитват се същевременно, нали, да правят някакъв туризъм, било то и в тези условия, с атрактивни оферти, но имат тесно голям брой хотели, които, нали, не отвориха, защото преценяват, че тази ситуация, която не знаят, ще работят ли ресторанти, няма ли да работят, ще работят ли спа центрове, няма ли да работят, просто не знаят каква услуга ще предлагат. Резервациите, за съжаление, са в последния момент. И вече трудно може да се прогнозира в бизнес към момента. Така че като процентно работещи хотели в зимните курорти са сигурно са над 70, но заетостта е ниска. Колко е процента на чужденците от тези посетители в зимните курорти? Имате ли така информация? Ами малко, много малко, имайки предвид, че в момента на месец горе-долу броя чужденци, които преминават към България, са между 350 и 380 хиляди. Но това включва всички транзитно преминаващи, а това включва посещения на близки роднини и приятели, българи, които се прибраха от чужбина към България. Така че не може да говорим с някакъв силно развит туризъм в момента. Хотелите работят на 70% в зимните курорти, казвате, а ресторантите във всички хотели работят ли? Защото знаете, че тук се появи един конфликт. Как ще работят ресторантите към хотелските вериги, а няма да работят ресторантите изобщо, тъй като сега от ресторантьорския бранш казват, че те най-силно и най-тежко в момента поемат удар от пандемията. Съгласен ли сте с това? Съгласен съм, че го приемат най-тежко в момента. Определено разбирате ситуацията, че когато един чужденец или човек живееш на друго място, за да ползва хотелска услуга, той в самата хотелска стая няма условия да готви, нали? Няма условия същевременно да се храни. И логично, че ресторантите на хотелите трябва да работят, за да има някакъв туризъм изобщо и за да могат хората да продължат да живеят по някакъв начин. Говорейки си съответно за засегнати ресторантьори, да, със сигурност това е много ударен бранш в момента. Ресторантьорите, събитийната индустрия са тези, които са най-засегнати, без яснота за напред, без ясни икономически мерки за тях, които подпомагат тяхното продължаващо устойчиво съществуване.
И всъщност се оказва така, че ресторантьорския бранш излиза на протест, точно защото се чувстват ощетени от тези мерки. Вие казвате, няма как да не работят ресторантите в хотелите, това е така, но все пак трябва ли да заработят и другите ресторанти и на какъв процент според вас? Ами вижте, аз лично подкрепям и медиците, подкрепям и ресторантьорите. Трябва да има мерки и правила, които да се спазват. За мен ресторантите трябва да работят при определените условия, на мален капацитет, съответно съображение за хигиена, дезинфекция и дистанция. При тези условия, те спазвайки ги и наистина имайки органи, които ги проверяват, за да гарантират, че това се спазва, със сигурност няма нищо лошо да работят. Нека хората продължат да живеят по някакъв начин и който иска да посещава заведения, да ги посещава. Ние сами виждаме претъпканите супермаркети в момента, претъпканите трогерии и така нататък, така че това не е по-малко заразно, отколкото заведение. Спазват ли ги в ресторантите към хотелите? Ами спазват ги. Аз да ви кажа, преди няколко месеца ходих по заведения и реално заведенията, които аз избирах, спазваха. Сега има и такива, които не ги спазват, но не можем да съдим всички. Аз лично, избирайки ново заведение, чета съответно ревютата в интернет, виждам последно посетителите какво са писали, от една точка на хигиена, на дистанция, на комфорт, който са имали по време на техния престой, избирам такова заведение. Не отивам някъде, където не ги спазват. За туроператорските фирми или агенции да ги попитаме, има ли такива, които фалираха и ако да, според статистика, каква е тяхната бройка? Ами за момента няма особен така брой фирми, които са фалирали. Мисля, че една или две компании са обявили несъстоятелност. Но като цяло туризъм изходящ няма, почти няма. Сега след нова година се раздвижи, вече има атрактивни чартерни полети от България за доста дестинации, наистина на атрактивни цени. Общо взето България не е могъл да пътува толкова изгодно до екзотични дестинации никога до сега. Така че има някакво раздвижване, но определено това също е най-засегнатия отрасъл, който в момента работи по някакъв начин на мускули. Къде се пътува, казвате, екзотични дестинации? Ами в момента, примерно, имаме чартери до Занзибар, има чартери до Малдиви, които са всяка седмица, Кения, Доминикана, планират се съответно чартерни полети до Турция, Гърция през летния сезон, които хората така започват вече лека полека да резервират отрано с особени условия. Така че ние виждаме, че хората вече осъзнаха, че ще живеят под COVID и тази година, дори може би и следващата. И съответно продължиха живота си по един по-нормален начин, избират дестинации, които са сигурни, дори някои без PCR тестове. Какво ще стане обаче, ако ни кажат, трябва PCR тест или в друг случай трябва ни ваксина? Тук говорим може би за малко по-далечното бъдеще, за да пътуваме до определени държави. Било то в Европейски или извън Европейския съюз? Ами вече има такива практики създадени, в смисъл, които сега се правят на дигитални паспорти, да кажем от тята, които предоставят такава опция. Така че въпросът е да има яснота. Всяка държава може сама да прецени дали ще слага ограничения за входящия си туризъм към собствената си държава. Естествено, това ще намали броя туристи, но пък ще се брандират като сигурна дестинация. Така че всеки сам преценява. Естествено, нали, то би било така, включвайки и трите страни, дали ще имаш PCR тест, дали съответно ще имаш направена ваксина или съответно ще има карантина, която трябва да спазваш. Така че според мен трябва да има ясни правила, нека да се ползват. Не е добре за туризма, но всяка държава се преценява сама. Да, има и определени самолетни компании, които вече въведоха това правило. Точно така. В Австралия, например, има някои превозвачи, които казаха, че задължително се качваш на борда с направена ваксина, нали така? А направени ваксини, виждаме в България как се вакцинираме. Да, колко са малко. Колкото и да искаме, нали, за съжаление сме много далеч от масовата вакцинация. Добре, нещо друго сега. Увеличи ли се броят на посещение? Вие казахте, че разчитаме на съседите си, от съседните държави, защото видяхме една реклама в Турция, че България е рай за зимен туризъм. Означава ли това по-добра комуникация или, например, посещение на броя на туристите от Турция, от другите съседни държави? Да, България определено съответно се посещава много от, така, от Турции. Общо взето, примерно, на зимния сезон, говоряки, който от декември до март 2019, посещавам от повече от 50 000 съответно граждани на Турция. Те харесват нашите спа курорти, градските хотели, зимните курорти, така че със сигурност в Турция България е атрактивна дестинация за туризъм през цялата година и през зимата. Имайки предвид, че дори те имат и визуално
визови ограничения за пътуване към България. Така че ако се улеснат тези визови ограничения или съответно отпаднат по някакъв начин или се издават тези визи на място, със сигурност ще има още по-голям брой туристи от Турция. Каква е вашата оценка и прогноза? Какъв е периодът според вас, който туризмът би могъл да се върне към някаква нормалност? 2 години горе-долу ще ни отнемат, за да се възстановим на нивата през 2019 година. Но нормалност, туризмът ще бъде различен, няма да бъде това, което виждахме преди. Ще има вече повече индивидуални пътувания, с така доста повече различни акценти. Хората ще оценят така това да пътуват в определена безопасна среда, ще имат различни изисквания към хотелите и така нататък. Така че 2 години отнема, за да можем да се върнем към старите нива, но това ще така постепенно ще се случи. А има ли информация каква е сумата, която до момента държавата дава за помощ за туризма? Ами то няма почти направена помощ за туризма. В смисъл, взето мерките, които са въведени, изключение и пълно облекчението на ДДС за ресторантьори или нещо друго, или една мярка за туроператори, която не за всички работеше, те няма конкретни помощи за туризма и това е проблема, защото да кажем, други държави казват, ресторантите няма да работят, туроператорите няма да работят, ама те казват конкретно, вие задържате персонала си, ние ще плащаме неговата заплата. Съответно, задръжте офисите си, ние ще плащаме техния найм или ресторантите. Така че тук не можем да кажем за мерки конкретно за туризма, за съжаление. Това е причината, поради която ще видим така доста трудна ситуация на предприемачи, които няма друг бизнес, които ще се наложи да закрият собствените си туристически бизнеси в момента. Тоест смятате, че туристическият туроператорския бизнес е също толкова ощетен, колкото ресторантите и хотелите? Да, дори повече, тъй като туроператорския бизнес почти не е работил от марта сега, докато ресторантите малко си поработиха в един момент. А помощите за туроператорите са никакви? Те са малки, много малки, няма все още ясни мерки конкретно за туроператори, които наистина да работят и да получават парите си на време и наистина да е вързано по някакъв начин с броя на персонала, броя на заетите хора, които са имали, приходите и оборота, които са имали в предишни години. Просто няма нещо работещо в момента конкретно за най-засегнатите отрасли. Смятате ли, че лятото ще бъде по-силния сезон от сегашния зимен? Смятам, че месец след месец ще се подобряваме, а лятото ще бъде трудно. Лятото отново разчитаме на български туристи и на наши съседни държави. Ще бъде, може би, по-добро от миналата година, със сигурност. И ще бъде по-добре от зимния сезон. Най-малкото, което е, че зимния сезон е свързан с много по-големи инвестиции за пътуване. В смисъл, хората, които примерно 6-7 хиляди чужденци, българи, които са карали ски, да кажем, в Австрия и Италия, сега пътуват в България, но това не оправя туризма. Нали, тук вече ти плащаш лифт карти, ски екипировки, оборудване, което е много по-скъпа инвестиция, отколкото да си вземеш банските дете и да отидеш на плаж. Може да поговорим по-подробно за летния туризъм, но кажете ни да се върна към помощите от страна на държавата. В крайна сметка, те казват, че са отпуснали едни програми, от които обаче повечето фирми не се възползват. Защо се случва така? Тъй като видяхме, например, 60 на 40, 80 на 20 за туристическите фирми, това беше още в началото на пандемията. Как стоят нещата сега? Защо фирмите не се възползват? От друга страна, виждаме протести на хора, които казват, че са искали, подали са заявление за това да получат помощи от държавата, но те са се забавили ужасно дълго. Точно така. Къде е истината, обяснете? Истината е, че на информационна кампания и съответно пълния хаос, който се случва около всичко това. Значи ние казваме, има една мярка 60-40, примерно за заведения, обаче вие вземете тази мярка, ние ще покриваме 60% от възнагражденията на екипа ви, вие 40. Обаче как да плащаш 40, предсове, че бизнесът ти не работи и съответно не знаеш колко време няма да работи. Тоест, нямаш доходи за 40. Нямаш доходи за тези 40 и отделно имаш и други рестрикции, които казват, ти не можеш след това да освободиш персонала, което е супер, нали, нека да има устойчивост на тази мярка, обаче ти откъде да знаеш, нали, че няма да освободиш персонала ти, ако реално няма да работиш още половин година. Мисля, че там има проблема, отделно плащането наистина се забавят. Има много хора, които не са си получили възнагражденията, които трябваше да ги получат декември месец, нали, по тези съответно помощи. Сещате, че нали, наистина кризата е много сериозна финансова за хора, работещи по заведения, туроператорски фирми, молове и така нататък. Да. А по отношение на летния туризъм, за който заговорихте, смятате ли, че през летните месеци ще се задвижат и тези културен спа, уелнес туризъм,
за който много се говори в последните години. Министерството на туризма също като че ли инжектира все повече средства и все повече условия за това да се развива в България. Как стоят нещата? Смятам, да. Културно-познавателният туризъм, виждаме, че вече и в летния сезон така изравнява ваканционния туризъм, така че със сигурност това ще бъде тази година. Ще има продължаващи нискобюджетни авиолинии към България, които ще дават възможност така за атрактивна цена и лесен достъп да се пътуват от Европа към България. Така че културно-познавателният туризъм ще продължи да се развива и българите също. Видяхме миналата година, посещаваха много по-малки населени места, не нали, основните туристически центрове, така че това се развива и съответно тази криза дава тласък на съответно на културно-познавателния и изобщо на алтернативни форми на туризъм. Бално е спа и уелнес, определено е тенденция, която ще се запазва много дълго време, защото хората се грижат за здравето си и за своя така добър начин на живота, така че със сигурност и този туризъм ще се развива. Лятото в момента виждаме малко рестрикции, прено от рода парни бани не могат да работят, но определено нали, другите спа центрове, при определени така спазване нали, на изискванията на РЗИ продължават и дават едно добро изживяване на туристите. Смятате ли, че ще се преминава повече към семейния, към по-малкия частния туризъм? То това видяхме сега, да. Видяхме съответно, че истинският бизнес на гостоприемството, семейните хотели и по-малките хотели, къщи за гости, те най-бързо се адаптираха спрямо ситуацията. Защото те разчитаха именно на българите, на разни така близки националности до нас и съответно те са разпознаваеми на пазара с по-малки разходи, бързо успяха да се адаптират и да продължат конкурентоспособен продукт. Вече големите хотели пострадаха най-много, защото те разчитат именно на този организирания турист, който идва с чартера и съответно и самите хора също избираха и по-малки хотели, така че със сигурност големите хотелски комплекси са най-засегнати от кризата. Означава ли това, че големите хотелски комплекси има по-голям риск и да фалират или, например, да имат по-големи загуби, да свият капацитета си, отколкото семейните хотели? Да, пак казвам, семейните хотели са по-адаптивни. Да фалират, не знам, защото той реално нали, зависи от инвестиционна гледна точка, тъй като много нали, големи хотелски комплекси, все пак техните собственици имат и други съпътстващи бизнеси, с които си подпомагат. Текущите, няма по-голям риск за заразяване или нещо друго, тъй като големите хотели имат съответно много ясна политика за дезинфекция, за стандарти на обслужване и така нататък, така че има си хора, които си се възползват и от тях, тъй като те пак спазват това разстояние в общите площи, заведенията си и така нататък. Ние така питаме господин Занков, защото не си иска да си представим наистина какви са измеренията от ваша гледна точка и колко сериозни са щетите в сектора на туризма. И с това започнахме в началото, че все още не знаем и не знаем кога ще разберем. Все още не знаем, милиарди са. Само съответно в периода на нова година, ние видяхме едни стотици милиони, които се изгубиха от индустрията. Точно поради причината, че до последния момент те не знаеха ще има ли празненства по нова година, ще работят ли заведенията или няма да работят. Видяхме на масово анулиране на резервации с пътувания в България, тъй като хората все пак искат да празнуват нова година и да се стоят в стаята. Така че наистина ситуацията е динамична и загубите са огромни. Видяхме и доста нарушения, точно mm-hmm. покрай Коледа и Нова година, освен че се отменят резервации. Вашето мнение за това хората да се събират все пак, наемат се изпълнители, създават се по-големи групи, отколкото е допустимо на затворено и видяхте, че започнаха и масови глоби. Да. Не е редно това да се случва. Има ли правила, те трябва да се спазват със сигурност, защото лицето на бранша не е тези хора, които го нарушават. Има много други, които действително не са работили. Аз примерно също управлявам хотел, бях платил на изпълнители, на DJ и капара, но реално нова година не правих. Изгубих съответно депозитите си, които бях направил. Но така че има много различни форми нали, направене на бизнес, но определено трябва яснота. В смисъл, трябва яснота за бизнеса и ти ако казваш, той няма да работи, трябва да го обезпечиш икономически, за да може той да не работи, но все пак да продължи да съществува. Благодарим ви за този разговор. Надяваме се пак да бъдете наш гост. Благодаря за поканата. Благодарим ви, Тема в развитие. Константин Занков от Института за анализи и оценки в туризма беше наш гост в първата част на предаването. Healthy Morning продължава само след малко. Healthy Morning продължава. Здравейте отново. Сега на скайп линията ни е Александра Андреева, ерготерапевт, която работи с деца с разстройство от аутистичния спектър в център Тацитус.
Здравейте, госпожо Андреева. Здравейте, добро утро на всички. Добро утро. Добро и от нас. Утро. Да ви помоля първо да разкажете и да обясните какво представлява вашата специалност и професия ерготерапевт и съответно за децата с разстройство от аутистичния спектър да обясните какъв е проблема, който решавате. Ерготерапията като цяло е една много, много всеобхватна професия. Тя може да се занимава с различни нарушения, хора от различни възрасти, не е необходимо да бъдат само деца или само възрастни. Занимава се освен, също така може да се занимава и с хора с двигателни нарушения, хора с някакви затруднения, примерно време на нетрудоспособност и така нататък. Тоест това наистина прави много широко приложимо. И основните инструменти, основните средства на ерготерапевта са дейностите. Тоест, не дейностите, които специалистите или хората наоколо смятат, че са необходими, а дейностите, които са важни за самата личност, за самия потребител, който в момента се намира в нужда от услугите на ерготерапевта. Във връзка с аутизма, ерготерапията прилага, в част от нея се прилага един подход, така наречената сензорна интеграция. Тъй като децата от аутистичен спектър имат сериозни затруднения с преработката на сетивната информация, която получават с всички сетивни канали, например през зрението, слуха, допира, движението и така нататък. И всъщност подходът сензорна интеграция влиза като част от ерготерапията поради спецификата на аутистичното разстройство. В този период на пандемия, ще говорим, разбира се, и по-подробно за работата ви, в този период на пандемия обаче какви трудности изпитват най-вече децата от аутистичния спектър? Да ви кажа, децата от аутистичен спектър, независимо от дали е пандемия или не, те си изпитват затруднения. Те и, разбира се, техните семейства. Тъй като аутизма е наистина много, много комплексно състояние, доста, което включва в себе си многостранността на развитието, на детското развитие и предизвикателството на средата като цяло, така и че седят на преден план. Така че това дали в момента са изолирани, не, може би това, че са изолирани, още повече допринася за трудности, за интеграцията, въобще за справянето в различни среди, за справянето с комуникацията, която е една от основните, така е, един от основните затруднения на аутизма, това, че те комуникират с хората от окръжението. И сега вече в тази изолация съвсем няма вече комуникация, няма комуникацията на живо. Възможно ли е терапиите и вашето лечение да се провежда само онлайн или в домовете да го извършват родителите с децата по ваши препоръки? По принцип е възможно, разбира се, така по този начин, това е един от плюсовете, е, че по този начин родителите са още по-въвлечени в процеса, тъй като реално те ще извършват работата, но въпреки всичко, конкретно в сензорната интеграция, която е част от ерготерапията, е необходимо използването на доста специфични материали и оборудване, което така малко е невъзможно да бъде придобито в дома на детето. Така че по-скоро комбинацията между това детето да идва на живо при терапевта, при специалиста и да бъде подкрепено в останалото време онлайн чрез супервизии от страна на терапевта с родителя, може би е най-добрата комбинация. Какви са вашите наблюдения през последните години? Увеличават ли се този проблем при децата? Увеличава ли се броят на децата от аутистичния спектър или просто се говори повече за това? Бих казала и двете. Определено се увеличава броя на децата с аутизъм.
И определено информираността вече е доста по-висока, доста хора вече са по-запознати. И на базата на това, че се увеличава и статистиката, съответно се говори повече. Как подхождате, когато едно дете с подобен проблем или с някакви симптоми идва при вас за първи път? Най-важният ключ е индивидуалното отношение ли е към него или има някакви общи характеристики на подхода, които се отнасят за всички деца? Ами, първо разбира се, че е индивидуално. Въпреки, че диагнозата е една, самата диагноза аутистичен спектър говори сама за себе си. Това наистина е спектър и наистина диагнозата е една, но проявленията са абсолютно индивидуални и различни за всеки случай, за всяко едно детенце. Така че ние подхождаме индивидуално, но прилагаме комплексни подходи, които са световно утвърдени, научно доказани в света, в практиката, защото смятаме, че детето с аутизъм или което и да е друго дете, всяко едно човешко същество е многостранна личност. Тоест, ние не искаме да развиваме само двигателните умения или само социалните умения или само социално-емоционалните или само когнитивните. Ние искаме да развиваме всички тях едновременно и успоредно, както по принцип върви едно невротипично развитие. Така че подходите, които прилагаме, всеки един за себе си, съответно отговаря за нещата, които изборих и прилагайки ги заедно комплексно, ние успяваме да повлияваме детето в цялата му многостранност. Бихте ли ни запознали така по-подробно с работата на вашия център и с какво е по-различен от другите центрове с такава дейност? Ние видяхме и някои снимки, както и нашите зрители на екраните, отвътре, от начина по който изглежда центъра. Да. Може би едното, с което се отличава, е това, че вече сме на много години, над 12 години, дори 15 годишен опит имаме с деца от аутистичен спектър. Това, което го прави по-специален, е, че ние наистина прилагаме някакво световно утвърдени подхода, които на други места които биха могли да се комбинират. Прилагаме ерготерапия, прилагаме приложно-поведенчески анализ, или Applied Behavior Analysis на английски, доста е така познато в България по този начин. Прилагаме сензорна интеграция, също така прилагаме психостимулация, която мисля, че в България само ние прилагаме. Също е друга програма, която прилагаме е интерактивен автоном. Това е една програма, която прилага за активната невросинхронизация на работата на мозъка. Като цяло, това са основните подходи и вече работата няма индивидуални случаи. Колко терапевтични програми, колко вида използвате в центъра? Основните са два. Нали, ерготерапия, което, нали, част от която е сензорната интеграция и приложно-поведенческия анализ, което е поведенческа програма. Тоест, два са основните подхода. Вече в тях влизат отделни мънички подходи, които в зависимост от детето се прилагат. Само с деца работите предимно в момента или? Да, предимно с деца. Ние няма как да обясним и да покажем изцяло по какъв начин работите. Хубаво е, че изброихме част от подходите, но, например, когато идва едно дете при вас за първи път, първо с силните или с така по-слабите му страни трябва да започнете работа. Как протичат нещата или отново е строго индивидуално? Протичат, да, има структура. Разбира се, в която структура вътре, в самата структура се подхожда индивидуално на децата. Процедурата, която ние правим е следната. Първо се запознаваме с семейството, с родителите, провеждаме една среща, на която се задаваме ние като специалисти въпросите, които ни засягат по отношение на двигателното развитие, социално-емоционално състояние на детето. Въобще всичко, което е свързано с семейната динамика, това как е било детето развитието на детето в момента. След което правим наблюдението на детето, целта на което да бъде напълно обективно, с цел да видим буквално
силните и слабите страни. И след което на базата на силните му страни, на базата на диалог с родителите, изготвям индивидуална програма, в която се залагат задачи, които са обсъдени с родителите, заедно са решени, откъдето се стартира вече и работата. И е зависимост от защита на детето и на семейството. Тъй като не веднъж споменахте семейството, родителите, колко важна е връзката с децата и с техните семейства извън терапиите, които провеждате в центъра, и най-вече по какъв начин родителите могат да бъдат по-близо до вас и те да помогнат на детето си максимално? Изключително важна е връзката. Ние се стараем постоянно да поддържаме връзка с родителите. Тук всички колеги сме постоянно на разположение. Винаги, когато родител има нужда от някакъв съвет или от насока, всяка сесия след себе си, винаги, когато свърши дадена сесия, ние сме длъжни и даваме обратна връзка на родителите за това как е протекла сесията. Да кажем, на определен период от време се виждаме с родителите и актуализираме програмата, т.е. примерно са се променили целите и задачите, ако детето е напреднало, или ако те имат някаква молба да бъде добавена нова задача или да бъде нещо ново въведено в програмата на детето. Така че ние винаги сме на разположение под една или друга форма, особено сега онлайн със сигурност е доста по-така на разположение. Вие сте специалист в тази област, но ако едно дете с проблеми или с някакви симптоми е в масовото училище, кажете ни най-напред как би трябвало да бъде разпознато това, като говорим и за родителите, а пък и за учителите. Аз смятам, че колегите в масовите детски градини и училища са доста добре запознати с нормите на невротипичното развитие. И това е една много добра предпоставка, чрез която всъщност могат да се видят разликите. Тоест, когато колегата е запознат с нормата, така наречена, с невротипичното развитие, може да види, когато някъде има някакъв проблем и съответно по професионален начин да насочи семейството към специалист, който вече може да каже дали на детето му има нещо, дали има някакви затруднения или не, и съответно така нататък да започне да търси по-специализирана помощ. Има ли достатъчно кадри, които да помагат на учителите, когато в клас има деца с такива специфични проблеми? По принцип има колеги, има хора в сферата, които желаят да работят в системата на детските градини и на училищата. Въпросът е вече тук да има възможност за съвместна работа, за сочна комуникация. Тоест, дори да има специалисти, които имат желание, съответно трябва да има и училищните институции, и колегите, работещи там, те също трябва да имат желание за съвместна работа. Защото в крайна сметка целта е развитието на детето и неговото подобрение, така че е важно да се работи съвместно. Как работят ваши колеги извън страната от други държави? Имате ли така, какви са практиките им? Взаимствате ли от техния опит? Ние взаимстваме от техния опит от гледна точка на курсове и супервизии, които ни се провеждат на нас самите за подобряване на нашата професионална квалификация. А иначе това, което правят, е, че по същия начин те се опитват да работят съвместно с училищата, съвместно. Просто всеки един специалист в тази сфера се специализира във възрастова група. Ако колегата, примерно, работи с по-малки деца по ранна интервенция, съответно може да посещава детската градина, може да работи в самата детска градина и да дава да оказва помощ на деца, които са в съответната детска градина. Различни практики има, така че общо взето това е, подобна е практиката както и тук.
Имате ли представа какъв е броя на ерготерапевтите в България? И имате ли някаква група помежду си? Обменяте ли опит, мисли, идеи? Ами, за съжаление, броя на ерготерапевтите в България не е голям. И това е един голям проблем, защото тази професия е изключително ценна. И не все още толкова известна. А плюсовете, които дава и въобще резултатите, които се получават чрез работата на ерготерапевта, са наистина много големи. Така че, според мен, тази професия, това висше образование, трябва да бъде много по-популяризирано и съответно държавата да съдейства доста повече по отношение на бъдещите студенти, които искат да запишат тази специалност. Какво липсва според нова вас? Специалност ли? Моля? На колко години е тази специалност? Сравнително нова ли? Повече от 10 години. Но за съжаление, както казвам, борбата е голяма. Какво според вас липсва? Информационна кампания и това, че има по-малко ерготерапевти, пък лишава ли част от децата, с които се работи, от достатъчно грижа и внимание? Ами липсва това, че няма отново, как да кажа, държавата не подкрепя университетите и не подкрепя университета, който предлага тази специалност, така че да може да привлече повече студенти и повече нови млади хора, които искат да го работят това. И съответно, да, когато ерготерапевтите са по-малко на брой, съответно услугата не е толкова разпространена, в крайна сметка децата са ощетените. И тук стигаме отново до въпроса, трябва ли да има пък допълнителна квалификация за учителите в масовите училища, така че да могат да помагат и на вас. Един много сериозен въпрос, тъй като знаете, че всички вече са в масовото училище. Ами да, разбира се, че мое лично мнение е, че всеки специалист в сферата, дали ще е учител в масово училище, дали ще е терапевт или просто всеки в нашата сфера трябва постоянно да се обогатява, постоянно да се обучава. Така че според мен е провеждането на допълнителни курсове, семинари, въобще под всякаква форма подаване на нови знания би било полезно за всеки, не само за колегите от масовите училища и детски гради. Вашите препоръки към социалната и здравната система, как да се подобри грижата за децата, за които вие се грижите? Ами, както казах, детската личност е много комплексна и съответно има нужда от различни услуги, както социални, така и здравни, въобще от всичките институции, които предлагат услугите си. Съответно, може би за мен най-добрата формула би била тези институции да комуникират помежду си. Просто да работят заедно в случаи, когато имат на лице семейство с дете с аутизъм или дори с каквото и да е друго увреждане. Създава ли се диалог с тези институции? Вие като човек в сферата от колко години работите и наблюдавате ли това нещо? Работя в сферата от 15 години. Да, мога да кажа, че има подобрение в комуникацията между хората на терен и хората, които се намират в институциите, но със сигурност смятам, че може и по-добре. Много ви благодарим за това изчерпателно интервю. Благодарим на Александра Андреева, ерготерапевт от Център Тацитус. Това е и краят на днешното предаване. Желаем ви приятен ден и бъдете здрави. Бъдете с нас следващия път. Довиждане!